Днес в гласа на специалиста ви срещаме с психолога Милена Николаева, която работи с деца с специални потребности. Здравей, Милена, много ми е приятно, че прие нашата среща. Здравей, благодаря за поканата. Разкажи ми как децата се интегрират и се подготвят за света на големите, тези деца, които са със специални потребности. Общото между децата с специални образователни потребности и децата с типично развитие, така наречено, е това, че в света на възрастните и в света на, така, на предизвикателствата се въвежда с помощта на разбиращи ги възрастни. На първо място, това, което ме попита във връзка с децата с специални образователни потребности, много е важно навременното внимание, което трябва да обърнем върху затрудненията, които те имат. В нашата наука, психологията, има норми за развитието на детето във всяка една възрастова група. Хубаво е родителя така да се поинтересува какви са тези норми и да следи своевременно дали детето покрива тази норма. Разбира се, това не означава да се вторачва в някакви таблици и числа, а по-скоро да наблюдава детето си. Обикновено родителя има една така интуитивна нагласа и представа и способност да улавя кога детето има някакво затруднение. Хубаво е в такива моменти той да потърси специалист, който да го насочи, да го информира или допълнително да му даде препоръка какво би могъл да направи, за да подпомогне развитието на детето си. В света на предизвикателствата, на новите неща, на това детето да се развива възможно най-хармонично, е добре на първо място ние като възрастни, като хора, които сме сред децата, е да ги възприемаме в тяхната пълнота, да търсим ресурса, да не се вторачваме в дефицита, колкото и по някой път той да е явен. Защото в моята практика съм забелязала, че всяко дете, независимо колко тежка диагноза има ресурс. Аз съм ориентирана в моята работа към ресурса, а не към дефицита. Даже почти не обръщам внимание върху това какво е наименованието медицинското на това, което детето има като състояние, като болестно развитие. И ме интересува повече какво може. Когато човек поглежда под този ъгъл, обикновено детето го улавя и дава всичко от себе си, за да може да преодолее тези дефицити, които има. Когато ние сме насочени към положителното, децата ни вярват. Те ни вярват и когато са насочени към отрицателното. Така че мисля, че е хубаво да имаме една такава ориентация. Тя благоприятства преодоляването дори на по-тежки дефицити в развитието на детето. Милена, ти работиш предимно с деца, но в практиката си работила и с възрастни хора. Кажи ми, кои са най-често срещаните психологически бариери, които те могат да срещнат, постъпвайки на ново работно място? Мога да обобща въпросите в две направления. От една страна, това е от самия човек към обществото и към неговата среда и обратно от средата или обществото в по-голям мащаб към самия човек. Ако това дете, което е се родило с увреждане, да кажем, отначало семейството го е изолирало от средата му, със цел да го предпази от етикетиране, от унижение и ред такива примери могат да се дадат, тогава и самия човек израства с усещането, че той е дисфункционален. Той не може да се интегрира в обществото и не може да допринесе за него. И обратно, когато семейството подаде на човека, че въпреки дефицитите си, въпреки увреждането си, той е способен, има талант, има възможности, тогава и човека е отворен навън и съответно взаимодейства с средата и може да се реализира включително и в професионално направление, което е подходящо за него. Забелязала съм, че когато средата не е благоприятна за човека, независимо дали има увреждане или не, той не вярва в себе си и съответно ресурса, който има, независимо колко е той, макар и малко, не може да бъде реализиран. Това е всъщност, според мен, основната причина. Вече, когато се върнем на някакви конкретни примери, е съвкупност от различни причини, но основно проблема според мен е този, когато има едно неразбиране, едно етикетиране и подценяване и всъщност глеждане в дефицита, а не в способността на човека. Така, значи в обобщение може да кажем, че обращение към всички родители да се фокусираме върху силните страни на нашите деца, независимо дали имат нужда от допълнителна подкрепа или не, нали така?
Абсолютно съм съгласна с теб. Забелязала съм го и по моята практика и общуването ми с родители през годините, които практикувам, че когато родителят се отвори към силните страни на детето си и така отвори очи към тях, всъщност дефицита в един момент не влияе тази роля, която преди това му е била отредена. Тоест от нас зависи.